И така, здравейте YouTube, аз съм Алекс200 отново и сега ще ви покажа истинският спаун. Ето го. Да, на BattleBG и да. Има нови ларпове, на които ме е страх да ида и затова няма да хода. И да. Но както виждате тук, аз съм на статуя, не съм ОП. И да, това е спауна. Не, че има нещо ново да има, да ви го покажа от високо. Така, сървъра има ли шоп? Какви за тия въпроси? PvP сървър има ли шоп? Всъщност, доста добър въпрос, но както ще да е. Има нови ларпове. Ларп End. Не знам всъщност. Но сега е нов Warp Combat. И да. На него ме е страх да ида, защото там има силни битки. И да, бях на тая статуя. Да. И много моля, аз и босъм 708, който е гастиер, Crusher Hicks да направи една табелка за репайер на спауна. Ако може да я направи, ще сме много благодарни. И така. Предимно за това да помолим за репайера. Ето ми новия скин. Да, ето го. Сменили са ми скина. Отзад имам емблемата на Nike, ама не мога да ви я покажа. Чакайте, ще се пробвам. Ребе. Чакайте. Така. Да, ето е тук отзад на Nike и да. Това беше от мен. Аз бях Алекс200 и така. Весели празници и всичко най-най на новата година.